Първото в България училище за добродетели е факт. Някога на това ни учиха вкъщи и днес трябва да посещаваме специални уроци. Така ли е, ако да, защо? Питам активистът за промяна на системата на образованието Любов Миронова и главния редактор на списание 8 Гнета Сагова. Здравейте! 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 Това, което ме учуди, училище за добродетели и часове, в които да освояваме тези ценности, е, че някога по мое време, което не беше пък толкова отдавна, на добродетели ни учиха нашите родители. Нашите учители, от приятелите си взаимно, от приказките, от религия деца, чието родители имаха отношение към вярата. Докато сега сякаш всичките тези неща изцяло отпадат наистина и сме в една такава малко дупка, пропаст на идеали, на ценностна система, много не се оплътнява със съдържание. Ако питате по-млади хора, няма дори да могат да ви кажат какво означава. Така ли е според вас? Ами да и не. Тоест, в света преподаването на добродетели е исторически процес. Тоест, има държави, в които прабабата учи от добродетели, бабата учи от добродетели, майката учи, детето учи и така и ще си бъде. Той като математиката в училище. Нали, факт е, че при нас не е така, но България е държава свободна от известен брой години, не много. И при нас традиционно то се е случвало... А в кои страни това е? Традиция, в източните страни. Mm-hmm. В източните страни там го има. И това е нормално, нали? Тоест никой не се чуди, че се случва. При нас се е случва по естествения начин, т.е. баба ти и дядо ти и майка ти те учат на нещо и затова имаме поговорка на този му липсват първите 7 години. Да. Тоест ако в първите 7 не са те научили, значи след това управие няма. Ние няма как да помогнем на децата в първите 7 с нашето училище по добродетели. Защото до 7 те имитират родителите си. Тоест, бащата лъже, детето лъже, майката е милосърдна, детето е милосърдно. Тоест, от 0 до 7 няма нито нужда от лекции, нито от презентации, нито от училище, от нищо. Просто приказки, пословици и личен пример, нали, е нещо, с което се работи. Между 7 и 14 обаче ти имаш свободна воля, с която можеш да промениш нещо, което си получил от майка си и баща си. И да кажеш, бе, майка ми лъжеше, обаче аз искам да избера да не лъжа. И в този период характерът не е втвърден и ти можеш да сменяш в ценностната си система. И ние всъщност правихме училището по добродетели, го правим винаги с дете и родител. Родителя присъства, т.е. нали, те децата не са някакви миксери да дойдат при нас, да. И ние нещо да им правим, нали, без родителя да знае какво е. Четеме приказка, песен имаме, пословица, дискутираме. И детето може да избере да възпламени тази добродетел в себе си. Значи, ходейки на училище по добродетели, ние не обещаваме, че децата ще станат добродетелни. Ние обещаваме, че децата ще станат съзнателни, ще знаят какво значат тези думи, ще ги изпълнят със съдържание и евентуално може да възпламенят тази добродетел в себе си, ако те изберат. Да. А това те дали ще я изберат от тях самите ли зависи наистина или от предварителната подготовка вкъщи и пример, който така или иначе вече се усвоили? Зависи от този, който е пред тях. Тоест, ние в нашето училище по добродетели гледаме всеки да преподава урока, който е носител на качеството, за което става дума. Тоест, аз не съм търпелива. Много нетърпелива съм. Аз съм напълно негодна да вода този урок. И не го преподавам. И няма смисъл да се мъча да го преподавам, защото децата ще видят, че това е лъжа. А добродетелите не са знание, а те са софтуер. Тоест в един компютър има дейта, това са данни и програми, Word, Excel, нали? И това е софтуер. Тоест ти можеш да си академик на темата честност, да имаш 500 труда и да си лъжеш. Тоест имаш много данни, много знаеш, но то не е твое присъщо качество. Не е част от вътрешния ти софтуер, който взима несъзнателните ти решения. И затова казвам, възпламеняваш. Тоест ти трябва да имаш един ролеви модел между 7 и 14, да кажеш, ей, като той искам да стана. И тогава да го включиш, да. Нищо, че от 0 до 7 ти го нямаш това нещо. Тоест тогава можеш да направиш едни промени в характера. На 14 характера се втвърдява, даже при някои деца по-рано, и после става доброзорно. Чрез личностно развитие, нали? Ходиш, медитираш, нещо там случва, катастрофираш, разболяваш се, нали? Нещо там катастрофираш, да. Нещо има... си и изведнъж решаваш, че бе май по-добре повече така да направя. Затова между 7 и 12 е тая възраст, която даваме свободна воля на децата да изберат. Но пак казвам в присъствието на родителя, през приказка, песен и пословица. Сега, първо,
добродетел, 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 много говорим за това. Какво точно означава тази дума? Какво включва в себе си? Аз предлагам ти да си го кажеш, защото си абсолютно... Да. Значи, ценност е нещо, което ти е важно. На едни хора им е важно да имат по-големи устни. На други хора им е важно да имат голям джип. Това са ценности. Тоест, ако дадем по 1000 лева на всеки един тук в студиото, всеки според ценностите си ще ги похарчи за различни неща. Едни ще отидат на екскурсия, едни ще си хапнат, нали? Всеки има различни ценности, различни неща са им важни. Малка част от ценностите са добродетели. Те са едни табелки, които през всичките стотици хиляди години, откакто има човечество, е доказано, че ако ги направиш, дългосрочно ще си добре. Да. Тоест, ако дългосрочно е проверено, че като лъжеш, губиш доверието и хората вече не ти вярват, сякаш е по-добре да си честен. Ако дългосрочно е проверено, че ти ако не си почтен, манипулираш хората, хитруваш, мамиш, тогава всъщност те прекратяват отношенията си с тебе, защото са несигурни кога си искрен и кога не си, и ти можеш да се замислиш за тези неща. Нали, добродетелите са само табелки. Те ти казват, ей, зави наляво, защото статистически е доказано, че ако вървиш по този път, дългосрочно ще добре. Ти можеш да се завиеш надясно. Нали, никой не ти казва само наляво, но си съзнателен. И това е много важно. Да знаеш какви са последиците, ако ти не вървиш по този път. Пък после си избирай. Преди колко време създадохте това училище? Училището официално стартира преди 2 години с деца, а проектът започна преди 12. Тоест, това е 2006-та започна, търсенето на приказки, на пословици. Какво ви провокира изобщо да започнете? Как ви дойде идеята у нас да създадете такова? Ами видях, че има такова училище на друго място и си казах, откъде пък на къде ще имат, ние няма да имаме. И нашите деца абсолютно заслужават да имат такова училище. И... Аз съм много методична, като хвана нещо и не го пускам и докато не стане... 12 години труд, казахте. Събиране да, на и то много труд. В смисъл това беше трудно. Най-трудната част беше да напиша песните, защото аз не мога да се похваля, че съм известна с музикалните си така стремления. Тоест да напиша текстове на песни, да напиша музика, след това да се намерят деца да ги запишат... изключително красиви аранжименти имаме на талантливия джаз изпълнител Любо Цанев. Преборихме се с Music Outdoor, Profon, Министерство на културата, смисъл. Станахме продуценти, издатели на музика. Какво ли не станахме, нали? Само и само децата да могат да учат добродетели. Аз държа в момента диск, който... Всичките песни са в него, нали така? Да, вътре има 2 CD-та. Едното е с 34 песни, изпяти от деца, а второто CD е само роял, флейта и виолончело изпълнение. А в тази книжка? А в тази книжка вътре има текстовете и нотите, така че родителите вкъщи да могат да си ги свирят на китара или на пиано и учителите в училище да могат да ги учат с децата. Сложихме ги и онлайн за българите в чужбина, също да могат да си ги изтеглят. Всички песни и музиката към тях е приспособена към идеята за преподаването на добродетели, нали така? Да, вътре на песента даже си пише за кой урок е. Тоест има песен, пише си тая песен, се използва в този урок. Ако си намерите такава приказка и пословица, може да си направите урок вкъщи. Какво представлява един урок? Освен, че си пее песничка и... Как учиш на добро? Аз искам и аз да дойда. Ама елата сигурно... много е хубаво. Хората са щастливи, като идват. За по-малки деца. И това им е момент, в който са заедно. На нас заедното ни е много важно. В колата, той седи, за да може в колата да пеят. Пускаш колата и детето и майката пее. А урока как представлява? Ние имаме малка зала, много уютна и приятна. Сядат родителите с децата. И в началото имаме упражнение, в което да си изравнат... темпото. Тоест, едни родители са ушли. Айде да почваме, другите ушли. Ах, някъде седнахме. Чакай, някой друг ще се занимава. Така да изравняваме темпото. Нали? Обикновено с упражнение, което е през едно от сетивата. Дали ще е през зрение, през слух, през осезание, през вкус, през мирис. Така че децата да знаят, че имат сетива, това също не е важно. И освен това да ги потренират малко, като гледат да виждат, като слушат, като чуват да слушат. И след това имаме четене на приказка. Четеме приказката, имаме дискусия и всеки един си казва мнението по тая приказка. Като няма прави и не прави, всеки има правото да каже каквото реши, ние го подкрепяме. Да.
няма коментар. Аз не съм учителка, нито преподавам вселенската истина. Аз съм едно столче до тях. И като дойде моя ред, аз си казвам моето мнение, което може да е правилно, може да не е правилно според някой. Но то си е моето лично мнение от позицията на участник. След това имаме разучаване на песен в 5 стъпки. Ученето на песни, така че да ги запомниш тайно, се оказа, че не е толкова лесна работа. Музикалният педагог Камелия Данкова ни е направила алгоритъм и се започва. Тактуваме с ръце, пък повтаряме текста ритмично, пък след това изговаряме удължаване на гласните, някакви стъпки такива, преминавайки. Хората хем се смеят, хем научават песента, след това пеят от сърце. След това ни идва времето за пословицата. Имаме пословица или мисъл. И на тая пословица и мисъл отново всеки един споделя какво мисли. И разглеждаме тая добродетел, какви проявления я откриват в живота си, в миналото си, срещали ли са я в настоящето, имат ли някаква мечта свързана с тая добродетел. Децата имат много хубави мечти, свързани с добродетелите обикновено. Възрастните запъват, нали? Като стигнем до мечтанията и добродетелите, някак си този въпрос имат право да кажат пропускам ред. Така, за пропускам ред обикновено, при детето отива въпрос. И след това накрая има активност. А понякога са кръстословици, понякога са да откриват думи, тичат из стаята и търсят някакви неща, но часа завършва с ретроспекция. Всеки един рисува какво му е останало този час. И закачаме рисунките, така че следващия път, като влезнат, първо да си видят рисунките и да си върнат така лентата на стария час, изпяват песента от предишния урок. Много и започваме на ново. Много приятно, леко, ведро, усмихнато, в неделя. Щастливи са хората. Госпожо Савова, какви са впечатленията ви от интереса и от резултатите от посещението на тези часове? Имат ли интерес родителите някой да им помогне в обучението на децата по добродетели и работи ли? Еми, определено имат, тъй като в България наистина имаме гореща нужда от това. И слава Богу, има доста осъзнати млади хора, които започват да се събуждат и започват да търсят това познание, защото то е абсолютно геп, празна дупка. Нас никой не ни е учил на тези неща някакси. И последните години се смята, че в училище ти трябва да учиш само материала, само знание и нищо повече. Между прочим, ако ми позволите една скоба, преди 2 дни бях в Златоград, в едно килийно училище, където ми показаха дневника на учениците още 1770 година, много отдавна, някъде в този период. И там се оказва, че деца, които са имали много добър успех или добър успех, са повтаряли годината, защото те са имали лошо поведение или са отсъствали от час. Имало е три причини ти да повтаряш училище. Не само успех, но и поведение и това дали си там. Да. Също така бяха публикували правилата към учителя, какъв трябва да бъде, което наистина за мен беше наистина много, много интересно. Оказва се, че ако става въпрос за жена, тя трябва да носи 2 фусти. Те трябва да бъдат почти доглезена и няма право да излиза сама нощем, освен ако не е с брат си или с баща си. Трябва да мие всеки ден да почиства пода, да го мие. И въобще бяха наистина много, много строги изисквания. И си казваш в един момент, погледни какво нещо е, какво дълбоко призвание, ти да бъдеш учител. Колко много трябва да обичаш тези деца и да даваш всичко от себе си, че да жертваш личния си живот. Ти въобще нямаш личен живот, защото ти си само в училище. Единственото, което правиш е това. И в същото време и от децата колко много се е искало. Да, от една страна говорим за добродетели, от друга страна аз видях една пръчка, която беше 3 метра. Малко и по-строги методи са имали наистина при преподаването и на добродетели, и на материал. Ние не искаме, разбира се, това да се случва, но много е добре, ако се върнем към традиционните, изконните ценности, с които народа ни е бил закърмен, и да станем по-добри. Много ви благодаря, че бяхте мои гости. За съжаление, трябва да се върнем отново към рекламите, за да се върнем след това отново и в студиото на социална мрежа. Останете с нас.